Добро утро, казваме момичето с тръпчинките, Цвети Радойчева. Интересното за Цвети е, че тя си е продуцент, пиар, автор на песните и сама си ги пее. Чак да не повярваш, както се казва. Чак толкова много неща. Добро утро, виж как блестиш в нашото. Нали си се оженила съвсем? Как може, ти си, не съм се оженила още. Добре, добре. А ти като видиш бяла рокли вече. Да, вече, ти се, вече се чуя. Аз с това шайн, братче. Осветих се, заразих се от Еленко. Кажи най-напред, кога си наследила тия тръпчинки? Защото те виж как и аз имах на времето. Тези тръпчинки са от едната ми баба, майката на моя баща, всъщност. Те са много рядко срещащи, между другото, и ти имаш тръпчинки. Да, обаче моите вече аз от старост почвам да се сбръчкат. Не си като твоите, виж, твоите са ясни. Моите са изразителни, да. Добре, Цвети продуцентът, по-различна ли от Цвети певицата? По някакъв начин. Ставаш по-сериозна, когато си продуцираш собствените. Ами да, сякаш ставам по-сериозна, ставам по-отговорна, защото музиката те кара да бъдеш така освободен, да можеш лесно да комуникираш с хората. Това пък ми помага и да бъда и продуцент, и да бъда и човек, който представя себе си. Добре, сега като каза да бъда, бъди сега до мен, нали? Така се казва. Защото така се казва песните. Аз съм избрал, а понеже нямаме много време, избрал съм така специална част, по-цветната част от парчето. Нека сега да видим бъди до мен, нали? Така беше. Второто да ти е. Второто парче на тебе. Цвети, не се ли оплаши, че можеш да си подпалиш косата с тия огньове там? Ами беше да малко страшничко. Страхотните, невероятно талантливите хора от шоуто Divinitas участваха в клипа ми и направихме страхотни кадри. Аз съм много доволна. Нито една вежда не е опърлена по време на снимките. Не, нямаше никакви проблеми. Малко беше страшничко, обаче се справихме. Този синьокия младеж, който видяхме, е гаджето ли ти? Ти кажа, не. Не е моето гадже. Това е един модел, който живее в Белгия, българин. Пока пък го намери. Който е и военен. Ами той е най-добрият приятел на моя братовчет. Ага. Всъщност, двете момчета, които са като гръцки богове. С факлите, да, с огъня, е моя братовчет и неговия най-добър приятел. Момчето се казва Мартин Искренов, изключително добре стои на камера, модел, както казах, ми, и военен. Да. Също чул съм, така, че жените си падат по сини очи, да, затова мисля да си купя едни лещи. Неговите лещ, очи са абсолютно истински, няма никакви лещи. Това беше и всъщност идеята да ги снимаме толкова отблизко. Добре, ти кажи сега, що се отказа да пееш поп-фолк. Имаме поп-фолк диви, Галена, Преслава, виждаш какво правят, да, как се справиш сама. Колкото знам, сте предлагали да станеш поп-фолк. Да, предлагали са ми и то от най-големите компании за поп-фолк. Но това не е моята музика, аз съм го казвала и много пъти. Мисля, че човек трябва да прави това, което обича, това, което му идва отвътре. И така, аз обичам да пея качествена музика, поп-музика. Да. Не мислиш да не си направиш песни на английски? Тепърва ще правя много песни. Разбира се, ще направя и на английски, но в момента държа и излагам на българските текстове, защото мисля, че хората трябва да ни разбират. Все пак сме в България и трябва да бъдем много по-лесно достъпни. И
Това е много важно, да пееш на български. Предстои екс-фактор, ще пробваш ли в един екс-фактор? Това е един хубав начин за един певец да се популяризира. Ами това за мен ще бъде крачка назад. Не мисля, така че ли? Да, моето ниво... Ти си изградена вече като изпълнител. Да, аз съм изградена като изпълнител. Започваш от начало. Това за мен е всъщност седми видеоклип, тъй като аз имам няколко от бившите ми продуценти, с които прекратих. И дебютно да не бърчеш за ми всичко продуцирах сама и сега продължавам да се продуцирам сама с Бъди до мен. Стискам ти палци, защото е доста трудно в България. Нали, трудно така? Е обаче човек, когато работи, когато има качества и знае как да съчетае всичко и да го използва, мисля, че нещата ще се получат. Добре, късмет на Цвети Радойчева, видяхте Бъди до мен, новото и видео, второто самостоятелно, без точно продуценти. Така. Без продуценти. Сега, уважаеми зрители, останете се с програмата на Нова телевизия и Гала и на кафе, разбира се, които, както видяхте, са ви приготвили много така интересни теми. Ние ви казваме чао и до вечера, да не забравяйте, гледате черешката на тортата, а в 15 часа видяхте Фери, ако искате да гледате Фахърдин, Ники Илиев и други така български красавци, гледайте Забранена любов. По нова, чао от нас и приятен ден!